Да? Еми, както ми дойде. Е, бати, те ми измръзна кръчулите. Без малко със топлина топличка, бе. Да сплескаш там. А? Ма етапа се, викам, влез да се сплескаш. Влез да се стопиш палко. Абе, онес, пластмасовата носиш ли? Ба, че не си... Май, не. Да, че не си... взема една ракия. Другия път, да не си можеш да дам на връз дървената, ако се запалям в нея. Тя така ли ти е дърва? Да. Трябва да я пробвам. Не, не, ма ще разгляза да я донеса. Ще я донеса, ако искаш да направим нещо с дървената с пластмаса. Чакай, бе. Да ти бе си имал две. Човек одея не може да си намера картата. На един приятел, дойде негов приятел от София и он я заминава за Франция, там някаква карта. Ще са с две пластмаса. А, тук е. Аз какво бях изваждал? О, не, аз бях ставал... Бе, аз са страшна работа. Две-три раници си бал, майка. Забукатях направо. Дървена така. Абе, не, тя по мажора го кара. Но тук може да се разменим, ако искаш. Добре. Ако не те бърка. Ми бъри взема. Добре. Thank you.
Ще подвам монитора за огледало, не знам. Ай, сега почва силуета.